BMW X5 E53. Каквото правим? Правим смяна на предната часта, електробобина, цялата предница, защото тя е заперта. Обаче, ние сме вече решиха проблема и сега гледаме защо така станало. Защото да се бориш с следствие няма никакъв смисъл, ако не го оправиш причина. И виждаме причина сега защо така се прави. И виждаме, че тотално запушен водния и климатичния радиатор. Когато няма обдухване, дигане, налягане, компресор се чупи. Затова искате да го направите в вашия климатик, обаждате, ние се оправим всичко по вашата кола.